Здравей, България! Чуйте внимателно какво може да ви се случи, щом се е случило на един жител на Кърджали, да се водиш, че живееш в продължение на 12 години в Турция. Без дори да си ходил там. Това е историята на 38-годишен жител на Кърджали, който преди дни разбрал, че според националната база данни на България, всъщност от 12 години не живее в дома си. Това е станало причина да му бъдат отказани детски надбавки. Още за тази история сега. Когато миналата седмица Ивайло Коджабашев и съпругата му подават заявление за детски надбавки, те въобще не предполагат, че тази година ще им бъдат отказани. Казаха, че има някакъв проблем. Смисъл, проблем има, че няма мога да си вземе детските, защото тази са воля. Жител ли там, не знам как да го кажем, на Турция. Е, никога не съм ходил в Турция, живее си тук в Кърджали. Действително, в базата данни на ГРАО до миналата седмица Ивайло фигурира с настоящ адрес в южната ни съседка. От 2005 година, като промяната е извършена от 2011 година, по данни на Министерство на вътрешните работи е с настоящ адрес. Фактически е промен на настоящия му адрес от Кърджали в Република Турция. В базата данни на МВР обаче Ивайло е жител на Кърджали и по постоянен, и по настоящ адрес. Признават, че през 2005 година е допусната техническа грешка, заради която се е получило разминаването. Просто нямам никаква идея. Или е неволно станало, или е умишленото. И друг начин няма. Точно заради това си помислих, че има някакви... че това са го направили просто с цел избор. За Турция, може би и там да съм гласувал, не знам. Имахме един няколко такива случая покрай изборите от 2011 година. По наше искане, конкретно от страна на община Кърджали, беше и променена и наредбата, разбира се, и други общини реагираха, освен община Кърджали. И никой няма право да сменя адресната регистрация на лицето по настоящ адрес или по постоянен адрес, ако самото лице не е заявление предявил чрез подаване на необходимите документи за промяна. Въпреки всичко, Ивайло няма да изгуби детските надбавки. Социалният работник се е обадил на посочения телефон от госпожа Коджабашева, за да информира за това, което е видяла в национална база данни и да ги насочи към служба ГРАО в максимално кратък срок да променят адреса си. Причината едва сега да бъде установена тази грешка е, че от тази година всички заявления за помощи се подават по настоящ адрес. Всяко едно лице при подаване на заявление му се обръща внимание, че вече помощите се дават по настоящ адрес. Много хора се декларират просто адреса, на който мислят, че им е настоящ, после се оказва, че не. Затова и от социално подпомагане призовават всички да проверят настоящите си адреси при подаване на заявления за помощи. За Здравей България от Кърджали, Димитър Иванов.